Ето тук има новина. Диджей Дамяна бил френдзон. Да, нищо не съзнае. Може пък със скоро да имам друг дует. Тогава беше нова година всеки ден. Няма понеделник, няма неделя. Точно добре. Да има. Ти луда ли си? Може до утре да сме тук, на вас ще стане. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бебе. Вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. Преди да започнем, искам да направя един анонс и той е: ако и вие искате да имате подкаст, ако имате нужда от екип пълен с идеи с уникално осветление, Studio Voice BG е вашето място. Линк оставям долу в описанието. И е време да представя следващия ми гост, който е най-красивия, най-богатия, най-известният диджей в България. Не само диджей. Диджей Дамян, благодаря ти, че приема моята покана. Радвам се да те видя в такова добро настроение, както всъщност си винаги. Така, как си? Страхотен анонс, благодаря ти. Какво ще кажеш? Много си направо гърми. От първия път го закупах. Аз взема да направя аз един подкаст тук при вашите приятели във Voice BG. Знаеш коя мисля, че няма да има по-гледано от теб в българския YouTube. А, не, не. Хората гледат много странни неща някой път. Аз изумявам. Разбираш ли? А на тебе ти тече мисълта, като ти нямаш нужда от сценарий. Тебе си, ти идва факс. Не, виж, сценарий може би трябва да имаш някаква рамка. Да. И вече, след като имаш рамката, какво правиш в тая рамка, mm-hmm. ако си добър по отношение на импровизацията и комуникацията с хората, проблеми нямаш. Но без сценарий не мисля, че е окей. Дори, примерно, някой като иска да покани някое гадже на вечеря, си представя как ще мине вечеря. При това преначертава, нали? Да, задължително. Да. Така че и дори живота, който живееш, когато правиш нещо, ти преди това си го визуализираш, казваш, искам да стане така. Пак има някакъв сценарий, разбираш ли? Съгласен съм. Но той е рамка. Така че той целият живот е като един сценарий. А пък подкаст от нещо, което искаш да правиш бизнес, mm-hmm. Е задължително да имаш. Задължително да влезеш. За да си окей с гостите. Е, сега ми дойде ме един въпрос. Кой е първият гост, който би поканил, ако имаш подкаст? Кой би ти бил интересен? Оттрепаме. Не, бих поканил някой супер неизвестен човек. Разбираш ли? Защото според мен повечето подкастове и повечето телевизионни предавания, които гледаме в ефира, са винаги на базата на някой популярен човек. Добре бе, мамка му стара. В крайна сметка в България има толкова интересни хора, които не са популярни. И не ги дават по телевизията. А всеки живота им или това, което правят, е супер интересно и забавно за хората, които гледат. Предполага, че така ще ми отговориш, защото ти си вече от колко години? 20 ли поне? 20-ти на години? Няма значение, ти си израснала с мен, това е ясно. Не, нямаше да го кажа. Ти го каза. Да. От 20-ти на години вече си в шоу-бизнеса и то повече, много, да. Даже повече. Кажи ми, кое ти е било така най-неприятно? Най-неприятната част от шоу-бизнеса? Виж, неприятна част в шоу-бизнеса няма. Това е шоу-бизнес. В крайна сметка, това е свързано, правиш бизнес и същото време се забавляваш. Може би не точно неприятна, а такава част, която е малко конфузна, когато отидеш някъде и хората вече си силно разпознаваем, mm-hmm. има моменти, в които не можеш да се чувстваш спокоен. Примерно отиваш на плаж, лягаш на един шезлонг, някой те забелязва, идва, снима си, оттам се започва следващия. И в един момент ти развалят плажа. Ти в крайна сметка си отишъл да почиваш. Да си починеш, да. Но човек трябва да знае, както на времето беше казал моят дядо лека му пръст, той казва така: човек, когато иска нещо много силно, той винаги го получава. Но винаги трябва да знае, че това нещо, което получи, трябва да е готов да му плати цената. Точно така. Затова, когато хората стават и искат да бъдат популярни, те трябва да знаят какво ще им струва в кавички. Повечето хора даже не го, как да ти кажа, не се усещат, че това ще случи. Ти, дето се вика, не мога да излезеш да изпиеш едно кафе. Не, мога, аз вече като че ли помога, но има, примерно, хора има големи звезди. Примерно, давам един Азис, за пример. Той не е само и в България. Да. Тук е на Балканския полуостров. Аз не говорим дори само на територията на България. Факт, аз имам щастието да го познавам много добре и сме страхотни приятели. Аз съм имал случай, излизаме с него. Бога ми, повярвай ми, той човек е идейна, идват и го чукат така по гръба. Може ли една снимка? Добре бе, изчакай го. Вижте човека е. Да, бе, изчакай го да прегладни. Изчакай го долу пред вратата. Примерно. Уважение. Аз също съм била свидетелка и
някак си никой не бих си позволила да наруша спокойствието на някой човек, който знам, че с това се занимава. Да, това му е работата. Нали? Неясно съм с това, но все пак, поне, малко от малко. Ти моли си моменти, където ти е идвал до куша, каже, бе, моля ти се оставима вече. Имал съм случаи, в които съм отказвал, примерно, снимка. И, примерно, имал съм случаи, в които той не веднъж и Ваня ми казва, е, гей са къв си. Викам, добре бе, човек, аз вилиците и ножа са ми в ръцете, устата ми е пълна и някой идва и да тупа отзад по гърба, може и аз трябва добре. Да. Отказвам, но то защото първата ти реакция е такава. Иначе трябва да фърлиш ножа и вилиците, ставаш да снимаш. Не, аз нямам нищо против да снимам с хората, защото аз работя това нещо и съм популярен по някакъв начин. Ти си го приел вече. Така, точно така. Иначе, да. Но трябва да има едно усещане. Mm-hmm. Едно леко усещане. Апелирам всички млади хора. Не само младите, не само млади го правят според мен, и по-възрастни да, да не се усещат. Няма никакъв проблем. Иначе, аз смятам, че всеки един, който е решил да става популярен, т.е. и работи в без значение какъв бизнес, може да не си в шоу-бизнес, може да политик, политиците, макар че там и там е шоу-бизнес вече. Точно това ще я да ти кажа, че май да. Се преплитат нещата вече. Ние знаем, че това рано или късно се случва. Но да. Се надяваме и готините хора, които ни харесват, да имат някакво леко усещане, да ти остават един такъв малък ъгъл на спокойствие, да се чувстваш спокоен. Пък малко ли много от тези хора, които всъщност са не само на тебе, ами на певци, на изпълнители, на артисти ви се кефат, те малко или много са работодатели. Лично аз разсъждавам по този начин, защото... Да. Така е. Да. Безспорно, нали... Нито един артист, без значение бил певец, актьор или какъвто ще да и дори в цирка да работи, а ние в крайна сметка ние получаваме заплатата си от хората, които ни харесват. Тези, които идват на наше участие, на наши партита. Факт. Така е. Нали? Няма проблем. Но по-скоро аз апелирам към това да имат леко усещане, когато не си на участие. Когато си с твоето си време, разполагаш с твоето си един час. В дискотеката, то е ясно. В дискотеката, като е ясно. Да. Там нямаш вариант. Да. Там идват на главата, ти закачват, снимат се. Качват се върху тебе. Няма лошо. Няма проблем. Да си поговорим малко за диджеите в България. Всеки втори, което аз забелязвам, всеки втори е решил, че си изтегля една програмка Virtual DJ-та и знаеш за какво става въпрос. Не платената и то, кракнатата. И решава, нали, няма нищо лошо. Всеки е почнал от нулата. Но се провъзгласява за диджей, почва да пуска някъде и как да ти кажа? Някакси не е научил от майката, от източника и почва да казва, аз съм диджей, аз съм това, аз съм това. Какво мислиш за тия хора? То глобално е навсякъде така. Не говорим само за диджеите. Същата работа и при певците. Някой взима един микрофон, пяла е до вчера вкъщи, в кухнята, нали, на тонколонка, ви взима един микрофон и казва, вече съм певица или съм певец. Нали? Същата работа и с монтьора. Сменил два пъти гумата, един път на клатките и вика, отварям сервиз за коли. Всеки един бизнес го има това. Има го, да. Публиката. Пак тя. Mm-hmm. Пак тези хубави хора, които ни дават заплатите, тя трябва да прецени кой е добър, при кого да отиде, при кого да се забавлява, на кого да плати, за да този човек да работи. За да може да получи това. Така че иска, да. Никой не може да го спреш да прави това, което има като мечта. Колко е добър, това е една друга тема. Защото в крайна сметка ти дори да си купиш оригиналната версия, нали, да, примерно на трактор. Да. Нали? Да. Или да си купиш дори оригиналните песни, да си купиш най-скъпата апаратура, ти когато отвътре не ставаш, просто не ставаш, бе, пич. Има ли учете момичета, които идват при теб и казват, моля те, научи ме. Ето се викра тия чирак. Сега сещам за Яворчо веднага. Да, сега ще ми разкажеш и за Яворчо. Там е друга темата да, с Яворчо. Но наистина интересно ми, има ли такива хора, които казват, абе, моля ти се, примерно, вземи ме с теб 3-4 пъти. Е, така. Какво означава, моля ти се, вземи ме? По-скоро някой пали колата, чува къде съм на участие, идва, застава до пулта, стои, гледа и се забавлява. Би ли обърнал внимание на такъв човек? Би ли му показал? Занаят в нашия бранш, не в само в нашия, занаят принципно, занаят се краде. Точно така, да. Аз не мога да отблъсна някой човек, който е решил, че примерно иска да гледа аз и Яворчо как работим. Окей, няма проблем, той може да дойде на всяко едно участие, може да се запознаем, може да зададе няколко въпроса, ако мога да му отговоря, ще му отговоря, ако не мога, ще му кажа, пич, не е моята компетенция, попитай някой друг, нали? Но
Не можеш да забърнеш на човек, който иска по някакъв начин да краде занаят, нали, в кавички да краде, но кажеш, ти сега какво стои... Той всеки един клиент, който е, той може да е дошъл за това да краде занаят. Точно. Няма лошо. А тебе притеснява ли те някой да не ти открадне занаята? Има ли някакъв такъв момент, който кажеш, бе, нали сега съм най-добрия, да не се появи някой по-добър от мен? Не, според мен е всеки един човек, т.е. за мен е лично, аз съм си персонално такъв. Да. Каквото ми е партито, аз съм персонално такъв като емоция, като човек, като душа, като излъчване, като начин на поведение. Най-лошо е да копираш някой. Тоест, копието никога не може да бъде като оригинала. Винаги хората ще кажат, а, тоя се прави на еди кой си. Mm-hmm. И съответно той приключва курс. Какъв съвет би дал на един прохожащ диджей? Съвет бих дал да бъде себе си. Да има изказ, който е лично негов, а не да краде фрази. Да се развиват, да гледа тенденцията, музиката, начинът на правене на парти. Но ако нещо не му се отдава, да не прави точно това. Да намери вариант, в който да е негов и да му се отдава. Да заходи от друга страна. Да, разбира се, просто да не влезе през този вход, да влезе през другия вход. За да може да е... Нали, дам ти един пример. Излиза някаква песен с някакъв танц, който става вайрал и всеки вика, аз правя един танц, става вайрал и убивам платформите. Да. Излиза, прави танц, никой не го гледа. Ами, пич, на тебе просто не ти отива. На тебе, може би, ако се изпезеш три пъти в клипа и направиш три маймунджулъка, по-моят стане вайрал, отколкото танца. Нали? Давам някакъв елементарен пример да разберат хората, че копи не е окей. То не е само във вашата сфера, защото виждаме и в певиците, ти си много, не само певиците и певците. Не само, всеки бизнес е така. Всеки бизнес, да, някой копира или примерно, сега сетих за кола. Всички искат да копират Coca-Cola. Всички искат техния маркетинг, всички искат тяхната. Може. Да, не може смисъл. Не може. Аз също апелирам всички да бъдат себе си, да четат, да се учат, да гледат хората какво правят, но не да повтарят дори техните грешки, защото всеки прави грешки. А готиното, знаеш какво е готиното при нас, при такива като мене? Ние пък трябва да се стремим да бъдем, да измислиме такива неща и да правим така нещата, че да си невъзможен за копиране. Тоест да си невъзможен. Той просто като се погледи в огледалото и каже, нали, този, който иска да копира, копер, аз съм супер нелеп. Това не мога да го направя, защото супер нелепо стои. Това е все едно някой да се опита да копира Азис. Няма да стане работа. Да. Ти има ли си като по-малък някой, който те инспирира? Някой, който те вдъхнови? Някой, който нахъса да започнеш да правиш това, което правиш? Начинът по който работим в момента с Яворчо, той е много различен. Ние го вкарахме в България. Аз по този начин съм работил 96-та година. Mm-hmm. До 99-та. След това някак си рязко решиха хората, т.е. собствениците на дискотеки, че този начин е селски. Нали? Т.е. класическият диджей отзад, който те подпира с добра музика, както е Яворчо. Нали? Като музиката е избрана съответно от двама ни, сядаме, коментираме, решаваме кое е хубаво, кое не е хубаво, кое е готино, кое... по какъв начин да протече партиото, как да протече, това заедно го правим и го измислиме. Впоследствие той започва, аз съм една първа част, която съм до него на пулта, след това се взимам с микрофона напред между хората. Това още го правих 95-6 година, макс до 2000-та да е било. След това в един момент хората казаха, той собствен си казаха, това е много тъпо, това е много селско, това е много селендурско. Преди 4 или 5 години отвориха една дискотека, Мегами имаше в Пловдив, не знам дали си идвала. Идвала съм. Да. Собственика там в дискотеката, която ние сме много добри приятели, страхотен човек. В началото, като ме нае на работа, точно това коментирахме, викаме, искаш ли да направим по този начин да бъдат нещата, нали аз да изляза напред с микрофона. Той каза, брат ми, не знам дали няма го приемат, дали ще го приемат. Викам, виж какво. Дай да го направим първите две вечери. Като не стане, майната му. Нали, прибираме се отзад, като пичуе зад пулта и си бачкаме оттам. Проба грешка. Да, обаче стана страхотен купон. Страхотно усещане, страхотно парти, специално лично отношение към клиентите. Нали, аз ги познавам от годините. Нали, познавам клиентите кой какво харесва, по какъв начин. И в един момент това сега пак за да се налага. След това изкарахме пулта на сцената. Сега повечето колеги гледам, започнаха да... Това, което доста хора почнаха вече точно, да го правят. Но ето, пак ти казвам. Виж сега вече копи-пейса, който се случва.
Виж сега, това в един момент е неизбежно. Като фанеш една формула, няма как някой да не тръгне да, но не е това формулата. Да. Формулата е коренно различна. Това е видяла жабата, че подковават коня и тя дигнала гърка да изшибна тия нея на подкова. Страхотна народна поговорка. Виж как хубаво се го казах. Да. Хора. То не от сега. То от... И някой се опитва да направи нещо, ма то стои като си извинение, като пръднало. Бам, на сцената сложено. Не хубаво, ама той има някаква идея, концепция, има цялото нещо. Между другото, за въпросто Магаме, аз съм ти казвал и на тебе, бях на един концерт на Iron Maiden в Пловдив и с моята компания решаваме да дойдем в Магаме, ти имаше участие. С... Да. Не помня дали беше с Яворч. Може и да си... Не, тогава не беше може... Яворч, след това. Така, и аз идвам на твоето парти, хората от Iron Maiden от концерта с гримичките, всичките бяха в Магаме, беше много яко. И мене това тогава ми направи много добро впечатление, защото по принцип знаеш, че рока и по-фолка не вървят ръка за ръка. Много въобще трудно. Да, да. Те са даже враговета. Някакси хората ти се кепят на тебе. Ти умееш да събираш хора и то от различни стилове, които няма шанс да си проговоря, да се вика. Ами, може би е поради факта, че съм позитивно настроен, усмихнат, искам на всяка цена да е весело. Тоест, за мен е важно да видя Ивка и нейния приятел, прием Гошо, Тошо, Петкан или Драган. Ако ти е тъпо настроение, то ще направя всичко възможно да те накарам да се усмихнеш, без да те познавам. И някак си в един момент хората си казват, мамка му, аз не слушам тая музика, обаче пък той човек виж какво направи всичко възможно, за да ме накара да се усмихна. И тук вече е професионалния момент. Да накараш хората да те приемат такъв къвто си, попадайки на парти, в което те не слушат тая музика, но някакси да останат доволни. Да, тя може би тази дама или мъж няма втори път да повторят на такова парти, но попадайки да кажат, копеле, не слушам такава музика, обаче ама, пък много се забавлявах. Еми да. Ето това е. Значи си успял. Пак си успял. Това е да. Важно за мен. Да. Нали, това е важно за мен. Сега, другото нещо е вече да кажеш те маняци на рока въобще. В човката, да. Нали? Въобще не ме интересува. Чувал съм между другото твои колеги да го казват. Еми, защото те казват, те не ми дават бакшиш, нали, еми, знаеш, в тая професия бакшиша е на, нали, какво, на ниво. Ама глупости. Еми това, което аз съм забелязала. Доста... Ама глупости. Защо глупости? В тази професия бакшиша не е номер едно. Ти отиваш и се продаваш за пари. Така. Ти казваш, аз струвам 5 лева. Те ти дават 5 лева. Mm-hmm. Значи ти ако смяташ, че трябва да изкараш 10, ти ще кажеш, че струваш 10 лева. Защо трябва да чакаш на бакшиш? Продай се за толкова, колкото смяташ, че струваш. И тогава бакшиша е пожелателен. И ако ти даде някой човечец... Дед казват на чист български берекедверсин, нали? Точно така. Ако ни ти даде, няма лошо. Нали? Но не можеш да ми обясниш, че ти ще отидеш да работиш и кажеш, брат, аз ще отида да работя за 50 лева, ама ще чакам да изкарам бакшиш. То няма да има парти. Ти не ставаш диджей, ти ставаш изнудвач. Тоест, то се завърта в пронаедни 10 човека, върват и дадат бакшиш и те... Те пускат музиката реално. Точно, по един или по друг начин. Те пускат музиката. Той в момента, в който почнеш да работиш за бакшиш, моментално партито твоето изчезва. Партито става на Драган Петкан и компанията с голямата бутилка водка. Кажи ми сега за диджей Явор. Какво става там с Яворчо? Той е много интересен. Как се запознахте? А вие май с TikTok лайфовете ли тръгнахте заедно или преди това? Не. Аз работих с едно момче във въпросите до стека Мегами. Колега наш, който след като излязахме ни от Мегами, започнахме да ходим на участие, да пътуваме из страната, но явно на него му принатежа работата. Просто пригоря. Нали? Така бърнаут. Казвам, да, по наша българска дума. Ами не искаше да пътува, беше уморен, искаше повече да е при семейството, повече в Пловдив, както и да е. И пича каза, брат, така е така, аз не мога повече с тебе, не знам, не издържам, трудно ми е. Аз казвам, добре, ама сега ние сме тръгнали заедно. Нали, какво правиш? Ние сме екип. Аз това залагам. Човек, който е зад мен, аз съм напред острието и работим. Той ще дам едно приятелче. Викам, става ли за работа? Той каже, колко да не биски, че става. Аз към, давай го. Нали, ти нямаш избор. И така пристига Яворчо при мен. Тоест, аз го бях виждал един-два пъти при това, но така не бях запомнил кой е. Пристига.
Аз имам един много хубав случай с него. Първият ни работен ден, това беше в Айтос, отиваме на участие. Между другото, точно преди два дена бяхме в Айтос, същата дискотека. Стигаме. Да. И отиваме на участие, това преди 3 години горе-долу. Да, 3 години и малко. И почва партито. Аз му обяснявам, брат, сега така и така, така. Той казва, да, окей. Аз казвам, добре, не се притеснявай, нека ще поработим в началото, да усетя как си, после ще коментирам. И почва дискотеката, нали, аз взимам микрофона, хуквам напред, да ги забавлявам хората, върви песента, аз чакам нещо, нали, да се смени следващата песен, защото аз съм свикнал моят принцип на работа, фактически и от мен тръгна принципа на работа, късите песни, само силната част да се послуха. Да, точно така. Да ги режим. Това тръгна при мен малко преди Мегами, значи преди може би 6 или 7 години, оттам вече, както и да е, няма значение. Yeah. И му викам, пич, извинам с микрофона, почвам бачкам, песента мина, силната част идва, втори куплет. Викам, и ти викаш, какво става? Аз към нещо, викам, нещо има, сигурно към някаква драма. Отивам на пулта и зафарвам Яворчо. Едно наргиле, една водка, един Red Bull, хванал наргилето, пуши и аз към, коста, е? Той към, коста. И аз към, бачкаме ли? Той към, бачкаме. Аз към, как бачкаме, брат? Той към, какъв е проблем? Аз към, какъв проблем, брат? Той към, та песен друга, той към, той пред така, а вика, има още една минута, докато свърши. Викам, брат, ние не сме радиостанция. Уинам. Ние сме дискотека, разбираш ли ма? Какво викам, коя е другата песен? Той ка, не съм решил още. Викам, кажи честно. Той ка, да. Както и да е, вечерта мина. С това имахме много дълги разговори, много тежки, много работа съвместна, за да го вкарам в професионалния начин на работа. Той е работил при това, но е работил на ниво, нали, да не обида някой град. Нали? Така. Работил е за мен на аматьорско ниво. Той е мислил, че е диджей, просто е мислил, че е диджей. Той е бил един пускач на музика, както на много от нещата. Това за първи път го чувам, пускач на музика. Пускач на музика, нали? Да. Но това не е по-важно. Това не е важно. По-важно е друго. По-важно е този човек, който стои срещу теб, респективно той, първо да проумей ти какво искаш, в случай аз какво искам. Второ, да направи всичко възможно, за да се случи това, което в случая аз искам. Mm-hmm. За да отговори на моите очаквания, за да се получи продукта, който имаме в момента. Точно това ще я ти кажа, че вие много добре. Вие все едно сте с телепатия, човек. Да, но вие това е вече изработено. Колко години вече? 3 години, но има нещо друго. Ние в пандемията, по време на пандемията с него, реално погледнато, ние в първата и втората пандемия бяха по около 3 месеца. Толкова, ние сме пускали и в първата и втората пандемия. Всеки божи ден. Всяка вечер. Всеки божи ден, по минимум 6-8 часа. Да. Това е едно училище, което, повярвай ми, това си училище. Рано това е било една тренировка за вас. За него. За да, него. Всъщност, но и за вас като екип. Да се стиковаме. Точно така да се стиковат. Искам само нещо друго да ти кажа, без да ти правя четки. Ти също положи основата на едно пускане на музика в TikTok. Искам да ти кажа, не знам ли си влизал скоро. А влизал съм, виждам, че има някакви опити. Има да готови момчета, да, които да, в смисъл, те се усмихват и готови. Аз им се радвам. Но ти беше първи, който започна в България. Аз бях първи във Фейсбук. И помня COVID, първия път, когато ни затвориха локдауна, всичките гледаха човек и всички ставаха и обаждам се на мои приятели и бъдаха, чай, че си пускам диджей Дамян, тук се седнаме да си говорим. Това е хубавата страна, твоите приятели. Да. А всички колеги ни плюеха. Да. Тук ме изненада. Защо? Няма какво да ти изненадам. Ние сме имали под наши лайфове, отдолу колеги са пишели. Нещастници. А защо? Стига да човек. Щото живеем в България. Иве. Не мисля, че само не, за това. Не, това е. Това е когато... Мисля да ти кажете, бе, чакай, първо, аз ще дойда днеска да пускам. Или... Боже, ей, така, да има... Аз не мисля, че ти би отказал, между другото. Никога не би... Да. Никой не ми вдиг... Само ще нещо да ти кажа. Кажи. По време на първата пандемия, т.е. първата беше от октомври до... Март. Не. Колко беше? 5-6 месеца беше първата пандемия. Както и да няма значение. В една от пандемиите беше мой рожден ден. Да. За първи път
За първи път през живота ми. Ти почива на рождения ти, да. Не, аз работих да. В пандемията на рождения си ден. Направихме почти 16 000 IP адреса, гледаемост. Да. Това беше ударени. За първи път получих само от двама мои много лични приятели диджеи. Поздрав за рождение ми ден. От никой друг. От никой друг колега. Тоест ти си... То не е злоба. Аз не мога да го нарека злоба. Но завист със сигурност. Не знам. Как искаш, както искаш, така го кажи. Казвам ти го от... И той единия ми колега, аз съм кръстник на детето му. Друга е мой приятел, който от години се познава. Вие сте си приятели. Да, хора, които нямат капка завист. И аз съм помагал много пъти. И сме много близки с тях. Следващия ми въпрос е, има ли приятелство в вашите среди? Не знам дали въобще да го задавам. Има ли наистина приятелство, освен нали, тези двама човека? Знак, аз винаги съм бил за приятелството, но когато е чисто. Но когато ви да усреща, че човека е чист. Повярвай ми, аз имам възможност да давам работа на много мои колеги. Звънят ми, имам определени дати, които са ми, дублират ми се, пълна ми е датата, тъй като може и друг колега. Кажи ми, как да дам на друг колега работа, хипотетично, при положение, че този човек. Дигни един телефон, кажи, копеле, честит рожден ден. Yeah. Брат, честита Коледа. Елементарно. Брат, честита нова година. Нали, аз ти говоря за хора, които са по-малки от мен. Аз, човека, който ме е научил да на времето с поп-фолка, това е един, това е доста по-голям от мен, Геле, да е жив и здрав. Аз има, няма, този човек не съм виждал отново. Има, няма, звънкам по телефон, към бате, Геле, как си? Разбираш ли, когато искаш да поздравиш някой, да имаш уважение към него, може да го направиш и по телефона за 35 секунди. Е така, за какво мислиш? Не, брат, да те чуя само. Благодаря. Мине? Окей. Няма. Добре, на какво се дължи това, че? Аз не мога да повярвам, че не са ти се обадили ти, където си толкова популярен. Не, остави толкова това нещо. Хора познаваш. В същия ден аз правих лайв и да. Имаше 16 000 IP адреса. Това... По статистика на една американска компания, казва с Stream Labs, защото ние работихме с тях, те казаха, че средно ги слагайте средно 4 човека на IP адрес. Това са горе-долу около грубо 60 000 човека са ни гледали. Лайв. В един момент. От които, повярвай ми, 70% от диджеите в България са ме гледали. Сега доста хора ще кажат, абе той диджей Дамян направи пари на гърба, нали, едва ли не, на хората, които няма какво друго да гледат тогава. Чакай, какво означава? Направи пари на гърба на хората, които нямаха какво. Това означава, че всеки един човек, който продава кисело мляко, вафли, зеленчуци, плъе, прави пари на гърба на някой. Да. Доста коментари бях чела. Такива, затова ти го перефразирам и ти го задам. Аз се мисля, че е така. Човек ти... живее за да работи. Точно така. И ти да буташе хората и хората... Аз съм свидетел. Хората се събираха заради твой лайфой и ги пускаха и се забавляваха в момент, когато ни беше изключително трудно. И нещо много важно, Ив. Моите лайфове не са били платени. Те бяха свободни за гледане. Не бяха в Patreon-и в... Точно. И пожелателно, ако решиш, може да изпратиш бъкшиш и да те поздравя. И гифтове, мисля, че... Да, това беше. Това е пожелателно. Да. Нали, влияш, ти не си казал, моля ви се хора сега, не, давайте аз, тук. Не, аз да. Съм казал, знаеш какво? За да ме гледаш, трябва да чукнеш 5 лева и да се отвори да ме гледаш позорче. Нали? Тоест, влизаш в една дискотека, никой не те кара да дареш пари на диджея бъкшиш. Ти отиваш и си го слушаш, нали? Окей. Нали? Не е задължително. Доброволно, да, разбира се. А къде се събирахте? Я кажи малко информация от кухнята. Имаш предвид? Локацията му. Това беше в Ваня. Има ателие за шивашко ателие. Тя нали, има сайт за дрехи. Да. Това беше в... Много смешно. Това е в един ъгъл на сайта и в един ъгъл на ателието и представи си, ето сега, тук знаем горе колко е голямо студиото. Така. Двамата. Представи си, точно ето тук, точно ето в тази част се случваше. Значи, ако обърнах камерата, навсякъде шевни машини, нали, кроячни, маси за корене, а ние бяхме в един ъгъл. Значи как не изтърпя, Леле, не знам. Точно това ще е. Как не изтърпя, не знам, разбираш ли. Но ние бяхме... А някъде наблизо съседи нещо имаш ли или не? Ние сме в една бизнес града, нали, тя там и е ателието.
Имаше едни съседи малко по-отзад. Имахме един много куриозен случай. Той е хубав късмет, че ни влезнаха в кадър. Иначе бяхме забрали да заключим долу вратата входната на бизнес градата и нашата врата на етажа и съответно и вратата на офиса. Така на ателието. И в един момент, както бачкаме, пич, аз усещам как, защото аз както бачкам, значи вратата е така срещу мен. Така. И както бачкам, не е срещу мен, извинявай, тя е леко е така, ето леко така в гръб, обаче я виждам с периферията. И виждам как вратата се отваря и се обръщам и виждам две ченгета. Заклевам се. И аз само изкачам от ефир. Викам... Секунда само. Защото ще влезнат в ефир, да, разбираш ли? Да, много, много скупо съм би се получил. И за тях, и за нас, и както и да нямаш. И общо взето, комши имаме, които са доби за сградата. Нали, те били казвали, това беше вече във втората пандемия. Първата пандемия ги страхме всяка вечер, всяка вечер. Както и да почнем, после взехме да намаляме, да ограничаваме времето вече. Ти праша едни интервюта, между другото, много интересни. Първо време с изпълнители. С колегите правих. Да. Доста изпълнители. Да, с доста колеги. Да. А имаше някои, които не се съгласиха. Да. Тоест ти им се обадиш и каже, бе, тази вечер си, какво искаш да влезеш? Да. И ти каза не. Даваха ли ти някаква причина? Няма да те питам за мен, защото не искам да... Не, аз не ми трябва да има причина, аз знам, що не искат. Защо не искаха значение. Според те? Просто няма значение. Да. Както и да е, няма нищо лошо. Да, нека си поговорим малко за тебе. Говорихме се за музика. Днес е Смолян. Не знам ли хората го знаят това нещо. Това е уникално място. Това е... Колко често се прибираш сега в Смолян? Остава ли ти време? Не. Защо? В близките, може би, 2 години съм се прибирал. А сега, ако имаш повече време, ще се пребереш. Смолян е хубаво да си отидеш за 2 дни. Толкова. Там имаш ли приятели, които от детството си останали да поддържаш? Интересна истината, повечето приятели, които имам от Смолян, те се преместиха в Пловдив. Аз в момента живея в Пловдив. Ти си в Пловдив, да. И имам един съученик и една съученичка, които сме приятели от първи клас. И сме много близки. И е много яко, защото като се съберем, и аз му викам на него брат ми, на нея викам сестра ми. Много са яки. Те са много яко семейство, многодетно. Те имат 4 деца. Те са гаджета от 7-ми клас. А те са си заедно. Да. И е много хубаво, защото като се време, много е забавно. Да. Кой е най-хубавият ти спомен? От там. От Смолян? Да. О, Боже, има много спомени. Те са хиляди са сега. Да, това е може би на времето, като тичахме по улицата и се събирахме с колелета и ходехме, нали, на времето. Сега, нали, има такива газета, които ходят, някои пушат трева, други дишат балони, нали, генгста малко. При нас беше друго. По наше време беше, взимаш колелото, караме колелета, играехме на фуники, ритахме топки. Не, такива щуроти е това, което в момента няма как да го видиш. Момичетата се събираха, играеха на ластик. Mm-hmm. Ако знаеш въобще какво е това. Е, сега добре, ще ме обидиш. Добре. Не съм чак толкова малка. Добре. А би ли се върнал да живееш там? Не, в някакъв по-нататъчен. Не, няма да мога, защото нямам... Човек като устарява, трябва да устарява на някакво място, в което поне да има един комшия да си казва здравей. Нали? Тоест няма лошо. Нали? Смолян е много опустял. Аз наскоро ходих между другото, може би преди 2 месеца. Искам да ти кажа, че когато бях по-малко, като съм ходила, някакси беше по-жив града. Сега, нормално, малко вече, човеки. Да, за съжаление, защото там има и заводи, знаеш, Родопея, умрял тотално града. Да. Не знам дали беше попаднал на едно видео от една смолянска дискотека, не знам как се казва. Може да е Топ Старс, не знам. Примерно, един човек беше отишъл с коня си там. Не знам това дали си... Топ Старс е било. Не знам дали си попадал на такова нещо. Виж сега, човек, няма значение. Малките градчета стават страхотни купони. Те май в малките градове стават по-яки купони. Да. Ти на какво мнение си? И така, и така. И така, и така. Защото пък малките градчета там... Тоест, като отидем ние, като сме по-популярни, като отидем, някакси хората се радват. Чисто сърдечно. Да, чисто сърдечно, искрено, забавляват се. В големия град вече хората са по-принаситени. Трябва да им предлагаш нови неща. Яко е. Постоянно искат и още, и още. В по-големите градове, ти знаеш, в студентски град един изпълнител в едната дискотека, вие сте срещу тях, в третата. Сещаш се какво става. Как успяваш ти да държиш едно такова ниво? Колко често сменеш, защото ти имаш сценарий, няма как да изяваш. Някакъв. Да. Колко често сменеш този въпрос на сценарий? Рамката, да, в която се движиш. Ами, това си говорихме наскоро с колегата, че според мен е правилното
правилната смяна е на около 6-7 месеца. Тоест, нали, ти не работиш на едно и също място, ти обикаляш. И като обиколиш няколко пъти определени заведения, хубаво е след 6-7 месец да добавиш нещо или да махнеш нещо, за да може да е малко, защото, малко по-различно. Защото, колкото и да е странно, винаги в едни определени заведения си има един твърд контингент, който е там. Тоест, аз не си редовни клиенти. Точка. Аз не се притеснявам за тези, които идват за малко и излизат. Притеснявам се от те, които са често там. И са по цела вече. Да. И най-добрият коректив за твоето парти, това е персонала. Персонала? Да. Защо? Персонала на едно заведение в момента, в който видиш вече, че знаеш, че той знае ти какво правиш, работата отекла. Трябва да променеш нещата. Защото персонала, реално погледнато, е този клиент, в кавички, който е всяка вечер там. Той си те знае. Да. Какво правиш, как го правиш? Ако можеш да очудваш персонала и да го караш да казва, копале, пак беше бат якото парти, това означава, че си окей. Okay. Ето това вече е лайфхак. Ето тук вече хората трябва да седат и да записват какво каза. Ако персонала вече е... Абе, тая вечер, да. Те никой няма ти кажат. Не, така, напротив. Но... напротив. Искрени ли са хората към теб? Да, имам с много колеги в заведения, в които работим по-често. С персонала правим едно такова готино приятелство, в което мене искрено ме интересува това нещо и ще ти кажа, защо аз им го казвам искрено. Аз им казвам, пич или мацка, за мен е важно да го знам. Обратната връзка. Не е нужно да ми се подмазваш, нали, в добрия смисъл. Нужно е да знам, за да знам как да го направя още по-добре и различно, защото печелийки аз, печелиш и ти. Нали, ти като барман, сервитьор. Клиенти. Разбира се. Вашата работа е взаимно свързана, като се замислиш. Значи, защото ти изкарваш пари, тя изкарва или той изкарва пари. Значи. Няма как да не... Персонал и диджей са вързани толкова много, че просто не може да си представиш. Значи един персонал може да направи такъв сапорт на партито и може да забие много жестоко. Ти си имал заведение, не знам... Да, много заведения. Кое е твоята във Варна имаше, със сигурност помня, не знам къде друга да си имал. Пловдив имах. В Пловдив. Варна и Пловдив. Кажи ми сега, кое те влече повече? От коя страна на монетата ти е по-интересно да бъдеш? Те са колкото еднакви, толкова и различни двете неща. По-лесно е, може би... Но ще ти кажа защо. По-лесно е сега това, което съм в момента с колегата. Защото работя с един човек. Трябва да говоря с един човек, трябва да надъхвам един човек. Да се съобразяваш настроение. Трябва да се съобразяваме. Нали? Да. Така. По-трудно е, когато работиш в заведение по отношение на хората. Там комуникацията с хората, знаеш, хората са много странни, различни. Някой ще е боли корема, защото цикъл е дошъл. От друга се е скарала с гаджето, ще е крива. Mm-hmm. А третия пък му се разминало секса, защото пък она го излъгала. Нали? Всеки има някаква драма, която и ти като добър психолог и собственик на заведение, ти трябва да влезеш на всеки един във филма, трябва да обединиш всичката тази драма, да се опиташ да ги надъхаш вечерта, за да могат те да бъдат полезни, за да могат да изкарат пари. Защото в случая вече аз не съм артист, аз съм вече собственик, аз трябва. Те трябва да ми донесат парите на мен. Това са управленски функции. Това съвсем... Така. И тук идва и момент, в който ти трябва да занимаваш с 25-30 човека персонал. Да внимаваш охраната, да не прибие някой, че той някой може да кай сина на ония на брат му. Си кой, да. Нали? Всеки такива работи. И двете неща са готини. Ти заради това ли се отказа? Защото сега нямаш вече да, нищо общо. Да, последно преди 5 години продадах всички, 5-6 години продадах всички заведения. На коли имах съдружник, който всичко прехвърлих на него, той се занимава. Ами, исках да заложа на това, което правя в момента. И чувствах, че имам още сили и потенциал да правя това, което правя в момента. И затова натиснах там. Реши, че с много дини под една мишница... Не става, бе. Не става. Не става. Кажи ми за славата. Славата е нещо, което според мен е по-силно от пари, по-силно от наркотици. И заради славата много хора и успяват и парат надолу. Имаме страхотни примери. Елвис Пресли. Не само в България, има и... Много по. Майкъл Джексън също. Кажи ми,
тебе това опиянява ли? Славата опиянява ли? Захапал ли си кокала? Защото ти следиш коментари, аз съм сигурна. Много хора казват, бе, то диджей на мен вече няма ли да се откаже. Вече колко години едно и също. Това нещо обижда ли те първо? И така ли е според теб? Значи аз винаги се базикам с Явор, че му казвам така, той скъде базика, не свикам, брат, дай да бачкам, защото още една-две годинки, той знаеш кой ми казва? Брат, няма как да стане. Ще работиш още дълго време. Аз казвам, човек, казвам, няма бе човек. Обърни се назад и погледни. Има ли някой, който върви по твоята пътека? Колкото и нескромно да звучи. Ами няма. Факт, няма. Да, не скромно е, но няма. Славата какво е? Славата опиянява този, който е слаб. Който душевно е слаб. Който, не, който няма първо душевен мир. Второ, не е постигнал нещата, които искал да постига. И те сега му почва да му се случват и той вика, о, гей, са какво става тук, да трашна на работа. Аз съм бил национален състезател. Аз съм бил шампион на България дълги години. Да. Бил съм балкански шампион. Бил съм шести в Европа. Аз по това време, така нареченото комунистическо време, аз съм имал пак слава. Бил съм един от най-харесваните ученици в училището. Бил съм най-добър балкански състезател. Това те изкарват пред всичките балкански държави, ти връчват една купа и ти пак си на пиедестал. Качал съм се на стълбичката многократно и съм взимал златни медали. И най-вероятно, времето, в което тогава, като по-малък, съм имал тази така наречена слава, ми е помогнало в момента да се чувствам окей. Ти си в свои води. Да. Тоест, да не усещам онова, което е диджей Дамян. И хубаво, диджей Дамян. И какво? И какво? Тоест, тебе тая популярност, защото слава е малко мръсна дума, тая популярност е съпровождала през целият ти живот. Кажи сега за плуването. Много малко хора предполагам знаят. И най-малко, но, не се интересува. Но и никой не те е питал. Аз искам да те питам. Кажи сега за плуването. Как започна? Някой ли те накара или ти сам прояви желание? Баща ми. Баща ти. Ние сме четири брата и една сестра. Всички сме пловци. Значи, единият ми брат е европейски шампион. Многократен, балкански, многократен. Сигурно над 30 пъти. Републикански, сигурно над 150 пъти. Рекордьор, майстор на спорта, така. Другия ми брат е не е станал шампион. Бил е вице-шампион на България, бил е бронзов медалист в България, сестра ми е била така, тя до една малка, до една скромна възраст тренираше. Тя също е била, но за девойки. Mm-hmm. Малкият ми брат, който в момента е професор, доктор на науките по национална сигурност, той също е бил в тройката на България за юноши. Аз съм другия след титулован в нашето семейство, който аз съм балкански петкратен, балкански и рекордьор и шампион, най-добър шампион, най-добър състезател на Балканите, многократен републикански шампион съм, шести съм в Европа и... Колко години, ти всъщност ти тренираш активно и чисто професионално? 15 години. Да, след казармата ЦСКА. Аз бях в казармата, ЦСКА, уволних се и прекъснах със спорта. Поради проста причина, че тогава по това време спорта нямаше пари. И трябваше по някакъв начин да се издържаме. Mm-hmm. Човек трябваше по някакъв начин трябваше да се издържа. Как би ти се развил живота, ако беше продължил със спорта? Според теб, мислил ли си го това? Чувъркало ли те някога? Не. Никога. Никога не съм си мислил какво би станало, ако не бях станал това, което съм. То не, че това стана, защото съм го искал. То стана супер случайно. Един мой приятел има бар в София, който отивам аз една вечер и влизам в този бар и неговия диджей го няма. И той вика, копале са, какво ще правя? Кой ще пуска музика? Аз съм меломан от малък. Касетки mm-hmm. имахме едно време. Ходихме на състезания на лагеря с едни двукасечни касетофони, презаписвахме. Лударал. Викам, брат, аз имам едни касети, мога да опускам. Той е кайди. И се качвам аз. Тогава си пускал на касети. Та бе, човек. Да. 94-та година. От това, където може да ги скараш с молихче, сещам се. Деца въртат с молихче. Аз ги хванах накрая. Да. Накрая ги хванах, да. 94-та година. И се качвам на пулта. Бяхме с декове, слагам касетките, пускаме музиката. Върви, аз говоря някакви штурути отгоре. Мен дар словото ми върви, нали, штури истории. Тебе наистина ти се пуска. Да? Да. И той казва, брат, ну, яко, искаш да почнеш да бачкаш. Аз искам, как така да бачкам? Е, така да бачкаш. И аз искам, хубаво.
И си спомням тогава, първият ми хонорар беше 15 лева. 15 Стия. Лева! Но тогава бяха онези години, в които бакшиша, те не го даваха, той валеше. Ми той нямаше, тогава нямаше кредити, нямаше стоки на изплащане, нямаше телефони, имаше някакви мобифони бяха излезли, но не бяха масови. Тоест хората, всичките пари, които ги вадеха, те нямаха къде да ги похарчат. Тоест той излият на заведени. Ами да, защото сега всеки един, който се обърна, що имам? Кредит за жилище, кредит за телефон, кредит за перална, за хладилник, за гащи, за всичко. Всичко, да. И в един момент ти взимаш примерно 2-3 хиляди лева заплата и те 1800 лева, то всичко е кредити. Нали? А тогава те парите стояха в джоба. Дето имаше една приказка, кой ти покаде да ги спим, днес утре ще изкараме нови. Така беше тогава. Той си искаш да ми кажеш, че тогава хората са били по-лоши, отколкото в момента. Леле. Леле. Ти луда ли си? Тогава какъв купон беше? Тогава беше всеки ден нова година, бе, хора. Питай майка ти, баща ти, лели, вуйчовци. Тогава беше нова година всеки ден. Няма понеделник, няма неделя. Искаш да ми кажеш, че тогава са се забавлявали хората повече от сега. Да, защото ще ти отговоря защо. Днеска ти отиваш да работиш, така, вадиш 100 лева. Примерно, да. Ти нямаш никакви разходи. Тоест, ти нямаш да изплащаш нито телефон, нито кола, нито елап, нищо. Те са 100 лева. Тоест, ти нямаш и знаеш, че утре ще изкараш пак между 80 и 100. И влизаш в дискотеката и се правиш... Мармолата. Кенеф. Разбираш ли ма? Сибирско куче. И на другия ден ставаш да. И пак така. Да. И в момента, в който влезнаха вече тези неща с изплащанията и кредитите, тогава нещата взеха с гумнята. Мислиш, че това събори партия. Абе, искам да ти кажа, че всяка вечер аз също работя по дискотеки, ти знаеш, влизам, виждам хората, да, излезнали са, да, пият, обаче не се забавляват. Не мога да разбера защо. Не знам, ти дали го забелязваш. Ще ти кажа, защото взима телефоните, в телефона. Да, цъкат телефоните, ни сторита, той готин мъж, някоя мацка отиде да го закача, той човек се цъка на телефона или лапнало на ргилето. Какво става, бе, човек? Защо? Защо нататък върват нещата? Защото няма комуникация между хората. Ти остави, че лайф няма комуникация. Няма лайф. Не танцуват. Седат си цяла вечер на сепарето. Пие си там ама водката. Не, харесването е в Инстаграм и в Фейсбук и в ТикТок. То не е в живота. Давам ти един пример. Един приятел вика, абе, запознавам се с една мацка, вика в Инстаграм, вика, страшна мацка, уникална, вика, бати парчето, виж, кърти кочената, отсекъде. Мра, вика, мра, като е вида, мра. Вика, правим си среща, отивам, вика, пристига, вика, един тюлен, и аз стоя, гледам, не мога да я познавам, вика, ти ли сте, вика, аз съм, малко съм напълнял, защото задържам вода, и той вика, брат. Това точно като някоя вица. Той вика, брат, чак иска да кажа, ма какво се напълнява, ма ти каква вода, ма ти с цистерна ли се наливаш, ма отпред, отзад, пълниш ли се, ти си с 20 кила и 25 кила над снимката, кога напълня за 2 дена, ма ти, каквото и задържа на вода, разбираш? Ето това е. Те не приличат на себе си. И тя като излезни, тя не е унази от Инстаграм. Тя е една мушичка и стои въгъла. И той е един мухло и той стои въгъла. Тоест, те няма да се мучат. Хората първо не се обичат такива, каквито са. И излизайки от заведенията, не могат да се отпуснат и да кажат, това е, тая вечер, първо ще се напия, никой не е казал да се олива, да се напият, да се друсшира, такова. Идеята е, че те излизат, стъкат си на телефоните, даже те се вика, не могат да забият нещо. А, знаеш от кое не съм виждала? Някой е така, да се усмихне, да си подарят една розичка дори. Те се целунат. Той рода ще и прати на Вайбър. По-ефтино е. Това е дразните тебе. Какво да ме дразни? Аз, ние по наше време сме се сваляли истински. Аз съм си свалял ваня на времето, като ставахме гаджета. Съм свалял класически, както трябва. С вечерята, с ходенето по ресторанти, по барове, по забавления. Така е. По-скоро да му мислят децата ми. Нали, аз, това съм казал на голямата ми дъщеря един ден. Ми вика, тате, скарах с гаджето. Как? По телефона. Ма викам, ако ти тясна един зад врата, ма какъв телефон бе, тата? Скарайте се като нормални хора на живо, сбийте се. Това викам, не можеш да се скараш с някой, с добриш с някой по телефона. Това абсолютно е така. Живия контакт си е жив контакт. Губи се това. Кажи сега за Ваня, как се запознахте, как се случиха нещата? Това е дискотека, къде? Няма да е библиотека. Щеше да ме изненадаш, между другото, да. Кажеш, в университета се запознахме. Гледаме, викам,
тая обувка. Тая сладурче. И беше на майтап всичко, ушким приятели. Приятели, ние бяхме приятели първо и после нещата. Колко време бяхте приятели и кога нещата така израснаха? 2-3 години бяхме приятели. Толкова много? Да. Искаш да ми кажеш, че си бил френдзонът. Как го каза? Френдзонът. Ах ти, модерните думи, говорим, молят с френд, какво е това? Това е, че, знаеш ли кога се казва това? Когато едно момиче примерно излиза с някой момче, готино е с него, обаче си казва, ти си ми само приятел. Да. Това е френдзон. Ето тук имаме новина. Диджей Дамян е бил френдзон. Да. Под баня. Аз смятам, че нещата така са много по-добри за една връзка. Когато, ако си бил дълго време приятел с някой, тогава споделите всичко. Разбираш, всичко се споделя. Да. И в един момент, като т.е. ти опознаваш човека от страна на... Точно като човек го опознаваш. Знаеш, му черните ризи. Да, защото той ти споделя всичко. Да. Нали, разбираш? Да. В един момент, като се съберете и знаеш какво да очакваш от този човек. Т.е. не винаги на 100%, но да кажем на 90% си наясно какво да очакваш. Много е тъпо, като забиеш веднага, като заживееш с някой, защото той точно след 5 месеца викаш... Копаля, аз... Той имам такива познати. Нали? Запознават се 2 месеца, на 6-я месец дете, брак и след една година развод. Да. То се е направо като... Да. Писано, да. Това ти кам. Ти просто, нали... Защото хората по презумпция, когато се харесват само от начало, всеки прикрива нещо. Нали? Ние има го правим нещо... насъзнателно. Да, то, да, именно. Несъзнателно, да. Именно, да. За да харесаш други, да са, за да се харесаш на другия, ти подсъзнателно прикриваш някакви неща. Да. И Ваня, така, Ваня дебутира между другото с теб на музикалната сцена. Ами аз да ти кажа, реших да... Тя е пяла на времето. Вие бяхте ли гаджета вече тогава или... Да, вече бяхме с... Вече, да. Ряди, вече имало. Да. Вече имаше шура, да. Мура. Вече бяхме отворили буркана. И... Не. Ами... Аз прецених, че е хубаво и тя и, тя и пееща. А и готиното беше, че по този начин щеш да разбере бизнеса, който аз правя. Много е трудно да запазиш семейство в с нашия бранш. Това си говорихме с нея, тебе нямаше, като бяхме в Нотова в Ленинград. И бяхме двете в офиси, аз викам, бе, добре, и ревнуваш ли го? И тя вика, бе, ревнувам го, ама ние двамата сме в един бранш. Точно това, което ти ми казваш, да, в момента. Ето, това е. Да. Това е, защото ако не е в този бранш, тя няма как да разбере. Примерно, сега тя като отиде на участие и като дой някой, като вземе да я свали, да й говори, да й подарява цветя и бъхшиш, примерно, оп, и, нали, и да я гледа и да... Ма... Сега, тя е наясно, че при мен се случва също. Няма как, но, да не е наясно. Но да. В един момент, когато тя го види и като види какво е към нея и като се сети какво е, и мисля, че сега какво да направя аз. Кажи аз какво да направя. В крайна сметка това е бизнес. Ти се забавляваш наистина, но ти си отишъл да отиш да си свършиш работа, да си вземеш хонорара, да забавляваш, да усмихнеш тия хора и да си ходиш. Точно така. Защото повечето хора, нали, всеобщото мнение е, че диджеите са, айде да не казвам другата дума, ама женкари. Женкари. Да. Чакай, това, но това не е лошо да си женкар. Няма нищо лошо, но казват те, отиват чукбек, мушкато бегони, айде. Нали, как беше, как беше мушка... Не, те бяха те много интересни, бяха цветята. Аз имах някакъв много стар лав за това нещо. Бяха... Аз научих нов лав от теб, между другото, за бялата техника и за жените. Защо жените се обличат в бяло на сватбата? Това ли? Направо умрях да се смея. Да, човек, никой не го бях чувал. А това явно съм го казвал по време кажи на... Го, кажи го, моля те. Ти го кажеш по-добре. Чакай. Аз имам много такива бисери, които последствие ги забрам. Нещо от рода на... А, имаше една сватба там. Да, имаше сватба в заведението. И попитах булката, знаете ли защо булката е в бяло? Да. Нали така беше? Да, точно да. Така, да. И те казаха не, и аз отговорих, защото след сватбата жената става като бяла техника. Почва да пере, да чисти и да готви. Умряла съм. Да. Цяла вечер го мислих това нещо. Аз имам много, уникално. Аз имам много таки избухващи неща, които не ги помня. Някакът идват клиенти и ми казват, човек, ти помниш ли, каза, не помня аз. Ти трябва според мен да си пускаш да записваш. Не, не, няма, не. Няма такива работи. Аз знаеш какво ми е мечтата? Аз имам сега една мечта, нещо съм метнал съм се. Искам да правя стендъп комеди, копале. Браво. Тук, между другото, сега е момента. Колегите от стендъп клуба в София, не знам ли ги познаваш, Иван. Веднъж съм гледа... бил на отворен микрофон. В сряда. Иван дойде момчето да ме поздрави лично. Каза,
А това всичко на импровизация ли беше? Аз казах, да, на 100% ка, брат, евала. Защото повечето случаи, нали, те си подготвят някаква... Те си имат опорни точки, по които вървят и след това разтягат. Не, аз излезнах на микрофона, ето както идвам при тебе на интервю, без да коментираме това въпроси, без нищо, сядам и започвам. Да. Иван вика, пич, утрепам, а вика, много добре. И нещата не са ми заучени. Тоест, моите лафове и комуникацията с хората, тя е сега end of this moment. Да. И не го помня. Там е, че на другия ден, примерно, аз не помня какво съм казал. При мен е всеки път... Трябва някой да върви да те записва наистина. Трябва някой да ходи с теб. Няма страшни бисери. Някой път има аз такива бисери, има направо. Оня ден какво трябва да разпраш? А оня ден бяхме в... Тук в студент се играт в Бамбо. Това го запомних, защото един от управителите беше там. Те са скъсат цял заведение. Ама аз така ми идва, разбираш? Аз просто не че да обидя някой. Много се кефе, че хората имат чувство за самоирония, защото аз имам много силно чувство. Чувството за самоирония е признак на интелигентност. Примерно да кажем. Идва една мацка и се кача на пулта си, не е такива големи цици. Нали, силиконови, то се вижда. И това, това започваме, ти си била в Бамбо, знаеш го, това е една така сцената, е почти в хората си. Де. Много е приятно задушевно. И ние почваме и тя на петата минута, още никой не е станал танцува, и тя идва горе, не всичко свети към нас, тя се кача, моля, си им си, е такива големи цици, почти всичко е излезнало, разбираш ли. И тема снимат, и аз държа микрофона и снимат ме и аз показвам по микрофона. Ама така ми дойде човек. Викам, за първи път викам да видя 10 000 толкова наблизо. И целият клуб, ти разбираш ли ма, целият клуб, нокаут долу. Аз първи момент, въобще, нали, аз съм казал, просто стана много смешно, ти разбираш ли ма. Просто ти е дошъл. Не е било сценарий, не е било заучено. Готиното е, че масата реагира и казва, точно така, нали, демек, те струват 10 хиляди, то е ясно, които гради струват 10 хиляди лева. Поне. Примерно, да. Да. И стана много смешно, и така се смяхме, и после идва това управител, вика, брат, ти знаеш, вика, цялата маса и другата, избухна. С сълзи, вика, сълзи, вика, така си бърсаха, вика, а това е едно изречение, разбираш ли? Ти представиш се едно изречение, как да ги... Оправяш деня на някой. Да. Има ли моменти, когато някой ти се сърди? Да. Разкажи ми някоя това случка, така. Нямам точно, не мога точно да ти казвам, но знам, че има такива случаи. Има случаи, в които явно шегата ми, казвам го честно, нали, хората са различни. Тоест, ти имаш един праг, който можеш да понесеш на търпимост, други имат по-нисък, други имат безкраен. Нали, други викат, може, хумор вика до кокъл. Режи. До кокъл. Кръв. Няма, аз много обичам такива хора, с черен хумор. Но има хора, които не понасят. И някой път в емоцията си, в комуникацията с другите хора, и пристигам до някой, който не носи този хумор, и цък, и го цъквам на някакво болно място. Помазала. Без аз да знам. Вика, да. Имал съм случай, пристига човек от маста и казва, брат, така и така, така и така, иди какво си. А, сега ще кажа случка. Да, спомних си случка. Това беше, имаше един вид за, едно, за заекване. Така. И аз казвам, започвам да го разказвам този виц, и съвсем случайно се обръщам към един човечец. Аз не го познавам, това е на един банкет. Така. И започвам, викам, разбираш ли ме, той кима. Оказва се, че човека заеква. Не ми казвай. Заклевам се, казвам ти това чест. Това направо закона на Мърфи. Заклевам се. Идва един човек, викам, хора, Бога ми, викам, отивам да му се извиня. Да. Отивам да му се извиня, човек, той каза, ти не си виновен. В крайна сметка, вика, ние не се познаваме. Викам, съжалявам, брат. Викам, наистина съжалявам. Не съм искал да те обидя по никакъв начин. Но ето, случват се някакви такива неща, но аз имам доблестта да се извиня. Да, което е важно. Имам доблестта да си призная, че съм сгрешил. Имам доблестта да кажа, че съм правил грешки. И много внимавам. Но никой не е застрахован. И най-добрите, да приемем, че сме от най-добрите, може да правим грешки. Може би при нас е готино, че като сме по-популярни, някакси хората ни прощават с по-лека ръка. Но това... Но с две остриета е малко. Но това не означава, че не трябва да се извиниш. Да. Ево, между другото, че имаш топките, виждал съм не само колеги, ами и други популярни лица, които казват, бе, какво ще му се извинявам на то? То да не биде малко
по-малко човек от теб, нали? Едва ли не. Чак сега, заговорихме за сватби. Какво ти е твоето мнение за сватбите? Ти имаш май един брак. Аз имам два брака и два развода. Два брака и два развода. Сега с Ваня нямате. Нямаме, да. Викаш, разбрах се грешката. Не, то не е до грешка. Просто... Хората се... Грешка на младостта. Хората някакси не винаги... Не винаги. В момента не вярват в брак. В момента по-малко хора се женят. Да, така е. Но повече хора се развеждат. Еми, що идва, не знаеш, всичко е предадено от чужбина. Едно време, по комунистическо време, беше друго. Ако не си женен, анатема. Ако си разведен, анатема. О, тази разведена, бей го. О, това разведен, бей го. Втора ръка. Да, примерно, чувала съм такива на между другото. Така бяха едно време. Сега вече не е точно така. Сватбите са ми едно страхотно хоби на мен. Значи, ти водиш. Вода ли? Водиш, Боже, сватби. Заклеям се, казвам ти честно, нали, няма да казвам, че съм най-добрия. Нали? Но аз, нека хората го кажат. Аз обожавам да правя сватби. Бога ми, умирам да правя сватби. Защото това е най-хубавото нещо. Двама млади влюбени да си подарят деня и да кажат: ти си човека, който искам да ни забавляваш на този съкровен ден. Няма по-хубаво нещо, това все едно сте пуснали в тяхното легло. Ти разбираш? Как хубаво каза. Боже, нямаше да се сета. Ама това е много яко. Двама човека, които идват и казват: молят се, много искам ти да ни преса, много си готин. Ти, дай сега ти говоря, човек, и настръхвам. Много ми харесва. И правя сватбите с такова желание, ма с такъв кеф. Миналата година имам 34 сватби. До тук имаме за това лято вече записани 13 или 14. Като смея да твърда, че ние не сме въобще от ефтините, които правим сватби. Ти си наполовина попа, човек, направо. Да. Наполовина си попа. Обаче, емоцията, която се случва и това, което се предаваме на хората и те предават на нас, много е яко. Знаеш, кога виждаш някой след дърне, той ти казва: здрасти! И аз казвам: здрасти! И той казва: помниш ли ни? Аз казвам: ми не. Ми ти наужени. Аз казвам: как сте? Той казвам: супер. Към деца, ми приемаме две. Знаеш, кога е яко. И ти си пълни душичката. Да. Кефиш се, разбираш, кефи, готино ти е, нали? Ти си бил... Ми, човек, ти си им на снимките, бе. Ти разбираш, има ти... Ти си седиш на раквата години наред. Ти разбираш, че детето ще порасни. Аз имах такъв случай наскоро. В една дискотека има едно дете и ми казва: дете, вече на 17-18 години, и ми казва: пък да ти каже, мама и тата си ги женил ти. Викам: а ти беше родена? Не. Ти разбираш ли ма? Това и притеснява ли те или те усмихва по-скоро? Не, защото не притеснява. Мисля, защото хората, някои хора ги е страх да остаряват. Ми, аз си мисля, че човек остарява достойно, нали, и това, което прави, успява да го прави добре, е окей. И най-важното, трябва да си много наясно и много добре да знаеш кога трябва да станеш от стълбичката. От сцената, така да се каже. Да. Аз лично за себе си не искам да ставам замезе на кучетата. Вълка, нали знаеш, че като устарей става замезе на кучетата. Така е. Аз лично за себе си ще направя всичко възможно да не стана замезе на кучетата. Тоест, когато преценя, че вече съм нелеп, нали, в очите на по-голямата част от хората, защото ти винаги един човек е нелеп цял живот в очите на някакви хора. Така, не може всички те харесат. Някакво се бориш. Но когато усетиш, че си вече за масата и стоиш нелеп, пич, получи си последните аплодисменти и слез и си гледай трошията, салатата, там, което и да било. Това, между другото, според мен е страшно трудно, защото ти цял живот, като си го правил това нещо, в един момент едва ли не губиш цел живота. Губиш това, което те издържало, дори губиш най-хубавите си моменти, губиш аудиторията. Не, че губиш, но вече нямаш толкова пряк контакт. Ако трябваш, отидеш, стана диктор в едно радио, бе, пич. Ще водя радио предаване, да не ме гледат. Ако си запазя гласа, тембъра и емоцията, аз мога да я предавам и по радиото. Ти си водил предавания, да. 12 години. 12 години. Да. В кое радио беше? Ами, аз съм сменил три радиа. Радио Браво, в Дарик радио съм работил. Да. Дарик радио, Радио Браво. Имаше още едно радио. Четири даже, още две радиа, но те сега ги няма вече, във Варна бяха.
ще излъжа дори традия как бяха. Така че ти можеш да предаваш емоция с гласа си, не е задължително да те гледат. Така че аз пак мога да намеря начин за работа, макар и вече баба дядо рекърдс. Разбираш ли ме? Дори да си дърт вече, да си нелицеприятен. Съгласна съм с теб и апелирам наистина всички хора, които не само популярни лица. Хората, които... Идва един момент, в който трябва да кажа, бе, айде стига толкова. Да, можеш. Но да... в шоу-бизнеса е много, много по-късно, защото вече имаш по-широка сцена, повече хората гледат и ставаш... Хор, да. Да, ставаш още по-налеп. Да, аз знам, че не съм Том Джонс. Абе, нали? Готи мъж си сега. Готи мъж си, надей. Нито Ерики Иглесиас, нали? Да. Нито Хулио Иглесиас. Знаеш колко жени са ми казали? Примерно, харесвам мъж като диджей Дамян. Бях задала, ей, сега хубаво, че ми каза. Слушай сега. Кажи сега, кажи сега. Бях задала един въпрос в... Муци, слушай сега, Муци, слушай сега. Ваня, ако ни гледа, целувки. Слушай сега. Бях задала въпрос в плаза, с коя популярна личност би правила тройка с половинката си. Знаеш колко момичета ми казаха диджей Дамян. Кажи, не се шегувам. Диджей Дамян и Котсто. Вие двамата. Първите ръка за ръка. Кажеш? Ами сега... Тройки, четворки, било ти. Да. Това е яко. Яко е, естествено. Това е яко. Ти си готин поддържан мъж. Това е много яко. Да си поговорим за твоите дуетни половинки. Аз между другото прочетох, не знаех, че първият ти дует е с Мария. Да. Как да. Ставаха там нещата? Как се запознахте? Какво ви кашай да давай да правим Мария, дует? Мария, голям пич. Мария, да. Ще ти кажа. Между другото, тя е от хората, които като си науми нещо, тя е като китайска капка. Так, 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 так. Мария беше в началото на нейната кариера. Аз бях тогава много популярен по МСАТ. Имахме ини предавания Тоторутка, Динамит, да. После, радиопредавания водех. И си спомням, Мария дойде на едно интервю при мен. Аз бях един от първите в България, който взимаше интервюта на поп-фолк звездите. По радиото и в телевизията. Прощапълника си направил. Да, нямаше други тогава. Тогава The нямаше Godfather. Други. Да. И Мария, си спомням, дойде, гримира се в гримьорната, аз пристигам и века, здравей, диджей Дамян, искам здрасти. Искам да направя един дует с тебе. Какъв дует, бе? Не искам да... Значи, колкото пъти идваше във Варна това момиче, толкова пъти ми се обаждаше, намираше ме, сявек ще направя песента, сама изработи цялото нещо, заклевам се. Голям пич. Аз така запознах с Мария. Уникален пич. В годините си останахме супер приятели. Много позитивна, много усмихната натура, но тя наистина е първият дует, който правя с нея. Е, да, тя. И дуета стана много хубава песен, макар че там изглежда малко между Сашо Роман. Аз си го пуснах. Да, между Сашо Роман. Имаше във V-Box. Между Радош и Шарката и още не знам си кой на куп. Нали, не искам, не че искам да ги обидя колегите, но това е било с една долу, са, бях. Да, това са експерименти. То не е експеримент. Добре се получи. Май ми харесва песната. Да, готино. Да, може би сега, ако се презапише едно, ако се направи нова версия, ще стане още по-яко. Има ли някой изпълнител, който, с който ти е било не мечта, ами винаги така си искал, пък не ви се е завъртял живота да направите нещо заедно? Нещо съвместно? Не. Няма. Не. А имало ли е някой, с който успя? Положил си го за цел и успя? Не, то не е да положиш нещо за цел. Тук трябва да имаш вътрешно усещане с кого бихте си паснали, чисто емоционално, визуално и чисто пичовски. Аз и с Галена имам дует. И с Азис имам дует. Да. Имаш дует и с Топ има. Топ. Така. Наистина Топ има. В случаите, нищо не се знае, може пък и с Азис скоро да имам друг дует. Така ли? Примерно. Аз сега, пусни бомбата. Не, примерно. Примерно казвам, да. Нали казвам. Да. Защото преди 14-15 години, когато направих дуета с Галена, аз предложих на Галена. Mm-hmm. Галена, да бъдем откровени, тя беше точно в зората. В началото. Сама всъщност излиза първата и песен, след това мисля, че... Айде сега да тя не, мисля, да че не точно след, малко след тази песен май гръмна тотално. Нещо да, такова беше. Да. Да пускат супер хит. Така. И си спомням, аз Галена не я познавах. Питах един колега, диджей, викам, брат, имам една песен, така и така. Той казва, виж какво ще така копале. Вика, има една готина мацка певица, вика така и така, знае. Викам, да бе, чувал съм, но не я познавам лично. Вика, брат, вика, мисля, вика, че ако направи с нея, вика, един дует, ще стане готов. Това беше още зорат. И аз идва на участ, викам, приятно ми е, Галена, запознаваме се така, така. Викам, тя вика, дай, дай да го направим, ще стане много яко, ще стане супер, ще стане много готино. И тя знаеше, Гала, знаеш, тя е много, да. Тя е много дива. Енергична мацка. И направихме го и дуета гръмна. Да. Нали? Много хубаво се получи, стана страхотно. И ние от този момент с Галена,
от този момент, от преди 14 години, ние до ден днешен, аз им чуш, че този човек ми е като сестра. Разбираш? Чувате ли се чест? Ми, може да не е толкова честно, но като се чуем, има винаги какво да си кажем, какво да си разкажем, какво да се посмеем, какви простоти да си наговорим. Нали, тя е много така леберте, нали? В интерес на истината, когато вече сме по-големи, тя има семейство, аз имам семейство, тя има повече ангажименти, аз имам ангажимент. Нали, по-трудно. Но когато се съберем, винаги е много весело. Много е забавно, много е френдли, много е позитивно. Мога да звънка ми модика, Гале, така и така, дай ми съвет. Или тя да ме пита за нещо. По всяко едно време. Тоест няма проблем. А с някоя друга певица, не само певица, ми изпълнител, има ли си проблем в комуникацията? Не. Защото, нали знаеш какво каза там за тия среди, че то е един аквариум от акули. Там се малко... чуди кой как да се изяде, въпреки че ти пак си част от там. Не, не си. Виж, има и преди, че аз и те го разграничават колегите, и аз го разграничавам. Значи, аз крайна сметка не съм на маста на изпълнители. Да. Аз правя песни, защото първо, че ми харесват хората, с които ги правя. Това е много важно, да ти харесват хората, за да мога да, има, да имате обратна връзка. Също химията. Точно. Да. Второто, което това ми помага за, за диджейския бизнес по начин, по който да се популяризира, да се популяризирам. Да. Това е. Реклама. Но аз, да, но аз не стоя на тяхната маса, на тяхната баница. Ти не си казвам, не, аз съм най-добрия. Тоест, аз да. Нито... мога да завиждам нито на Тони, Бога ми, той ми е като брат Тони Сторел, нито на Коцто, нито на Илиан, нито на който и да е, нито на Галинко щеш, нали? Не. Вики. Ма за какво да им завиждам? В крайна сметка. Ти си хванал съвсем различна линия. Аз съм на другата писта, нали? Това аз бягаме там, те бягат там. Ако мога да се пресечем някъде, да направим нещо, колаборация да е готино и за него. Супер. И за мене, yes. Сега забелязвам DJ Net, между другото, почна да прави с Теди Александрова. Okay. Но поправи ме, но мисля, че ти беше правия. Кое, за кое? Който почна да прави колаборации с изпълнители. Аз ти говоря 14-15 години, ме човек. Да. Даже с дали не е преди... Преди Галена. Да, преди 16 или 17 години. Преди Галена. Разбираш ли ма? Това е преди доста години. Той DJ Net тогава предполагам, че не е пускал. Или е пускал в тях? Не знам кой набор е DJ Net. По-малък е от да, него. Да. По-малък е. Да. Поздрави, ако ни гледа да. Също. Да, разбира се. Кажи, коя друга популярна личност би бил за един ден, ако имаше възможност? Добре, след малко. Само си довърша за секс. Въпросът е, че това е DJ Дамян мамка. В крайна сметка един час ти си ми платила за един, а ще пусна малко бонус. Малко, 20 минути и приключваме. Коя популярна личност искам да бъда? Де. Ти му оттреп. Нямам на идея, аз според мен е... Какво ще ми даде това нещо? Не български, може да е световно известно. Не знам какво ще ми даде. Не мога да... Не мога да го осмисля какво ще ми даде това нещо, ако искам да бъда популярен. Но, примерно, да кажем, айде, бих искал да бъда, примерно, Робърт Де Ниро. Робърт Де Ниро? Да. Да. Имате малко визуална прилика, може да бъдете винаги. Напоследък с навлизането на Тиндър забелязваме, че сексът е много лесно достижим. Навлизането на кое? На Тиндър. Това е едно приложение, където слайпваш наляво. Дърпаш наляво или надясно и си избираш общо взето жената като в магазин или мъжа като в магазин. Пишете и... си там директно за секс. Няма такива работи. Вечери, свещи, кино. Демек, с две думи, здравей, моля ти на троша кокалите, така ли? Примерно, чушката в Бол, да. Да. Директно. И тя какво казва... мислиш ти за подобен тип приложение, защото ти имаш две дечица, да. Две момиченца, нали така? Какво би им дал на тях като съвет? Да го използват ли това нещо или по-скоро да се надалече да си бъдат традиционалистки? Аз в... ще бъда малко по-краен. Бих казал така. Всеки има глава на раменете. Всяка жена си има крем-карамел и да си го пази. Не. Всеки мъж си има царвица и да си я пази. Кой каквото иска да прави. Аз на никой няма да дам това направи онова. Аз мога да посъветвам. Това не е правилно и не мисля, че е правилно. Сам си избери какво да направиш. Живота си е твой. Не желая децата ми утре да се обърнат и да кажат, ти ме накара. Хм. Това е. При други взаимоотношения, както примерно в случая сте вие с Ваня, какво освежава връзката? Трябва ли да има сексуални експерименти? И много хора казват, че правят тройки, свинг партита. Няма какво ти обяснявам, мисля, че това нещо не може, живейки... това не може да им спаси връзката. Ще ти кажа нещо. Кажи.
най-хубавата връзка между мъж и жена е, в основата е смеха. Искам само да ти обясня нещо. Ако единия от двамата, в случай както съм аз, ако Ваня всеки Божи ден се смее с глас, на моменти с сълзи. Ако това нещо го има в една връзка, това означава, че ви имате пълно доверие един на друг, че вие се харесвате все още, че вие може да се шегувате и да си бъдете свободни все едно сам със себе си. Не ми обяснявай, че ако вие не си говорите вкъщи и направиш една тройка, това ще освежи връзката. Не, мило. Това просто узаконяване на изневярата. Можеш да плющиш, да се плющиш с някой и викаш, така ми се освежи връзката. Извинявай много, ама това е тъпотия за мен, разбираш? Тоест, може би съм старомоден. Ако някой така смята да се освежава, еми, да му дам телефон на Яворчо, да отидат и да отидат си някого. Последен въпрос и правим едно блиц бързо интервю, след което между другото може да ми зададеш един въпрос, винаги давам възможност на госта ми. Така, коя част на жените е най-секси според тебе? Задника. Ние си оговорихме това с тебе. Задника нека бъде. Някои хора мъжо тогава ми казаха гърди, други ми казаха очи. Не, всеки си има фетиш. Да, абсолютно, да. Какви дупета харесваш? Сочни. Големи, малки, сочни. Сочни дупета. Да има. Да, защото една жена трябва да има. Като няма, сега ти сервират един кокъл с тук там нещо. Не, не мога да се наедеш. Това не знаеш, че може да се променя. Бяха първо мънички, сега са по-големи. Не, винаги съм бил на мен, че жената трябва да има дупе. Не говоря гъс. Да. Дупе. Дупенц. Готино дупе, сочно. Но да не е... Като е дъска, майко. Ама и да е дъска, има само дере работи. Бам. Има си, импланче. Да, импланче, такова. Хайде набързо да обсъдим и пластичните интервенции. Какво да им кажем? Какво мислиш за тях? Аз съм за. Когато всичко е в нормите, съм за. Абсолютно за. Ще ти като си сложи гърди, да не си по-лоша. Направи ми цетка. Така, блица, с коя известна личност никой не би седнал на една маса? Има ли такъв? Не. Няма такъв. Не. С коя известна личност би правил секс? Ти сега мога треп. Не съм се замислил от жени. Трябва да е някоя... Кажеш Мерлин Монро. Не, Мерлин Монро, не, тя е починала вече. Черен хубав. Така че ме накранят много жесток. Искам... По-скоро някое, сега не се сещам, но по-скоро искам да е някое тип латино. Латино? Да. Да не е европейка, да е примерно латино. Сладко или солено? Мале сладко. Сладко? Тук ме изненада. Знаеш, че повечето мъже обичат солено? Мале, как ям сладко, ти не бара. Нима бара за тази, кой направо ще изям всичко. Което е любимото сладко? Аз няма нещо, което да нямам сладко, ти разбираш ли? Шоколад, сметана, бисквити, Орео. Всичко. Оня ден Ваня ми вика. Муци, за какво си ги взел тия две кутии бомбони? Викам да си има. Те свършиха. Стига. Нали, просто да се оправдая пред нея да си има ушки мчи за нея. Аз като сега половината кутия шу-ту-ту-ту-ту. Бърз или бавен секс? Комбинация. Група или нежа? По-хард. Блондинка или брюнетка? Няма никакво значение. По-фолк или рап? Също няма никакво значение. Широко скрайс. Много ти благодаря, че беше мой гост. За мене беше чест и удоволствие. За мене беше удоволствие. Това го, между другото, нямах търпение да дойде, защото знам, че ти си толкова... имаш толкова богат речник. Кога ще поканиш някой политик на този стол? Ами, когато ми приемат. Може да съм поканила, да са ми отказали. Продължавай, но така да си говориш с тях, както си говориш с нас, не за политика. Няма да си говорим за политика, ще бъдем хора. Благодаря ти наистина, за мен беше удоволствие. Имаш ли въпрос към мен? Нека да те чуя. Сто хлух, плътен мъжки глас. Леле, трябваше ми го кажеш преди това, за да мога да си намисля въпроса. Не. Не мога да ти задам нищо конкретно. Исках да е нещо оригинално. Защото сега, ако ти задам нещо, ще е нещо травиално, което няма да ми отива на натюрела и просто ще трябва само да го кажа колкото за предаването. Съм честен, разбираш ли? Честен си. Предпочитам до да... край. Да, предпочитам да ти задам нещо, което е точно от мен. От твоя стил. Да, пък и сега ще трябва да ти задам нещо бързо веднага, което няма да е окей. Добре. Айде да оставим отворен. Оставаме го отворен. Ти, между другото, може да ми го пуснеш въпрос, аз ще го добре, добре. Okay. Допълнително. Оставаме си го. Благодаря ти. Посадите DJ Дамян,
Оценявайте чуждия труд, хора. Обичайте се, бъдете позитивни и ще ви се случват готини неща. Ти има ли нещо, което може да добавиш? Правете това, което ви е кеф. Слушайте, който ви е кеф. Гледайте, който ви е кеф. Въобще да не ви пука за хорското мнение, а продължавайте да гледате всеки подкаст на Ивка Бебе. Ме ме последите в Инстаграм, Фейсбук, Ютуб, всеки други канали. Ще сложим линк на DJ Демян, всичките му социални мрежи. Обичайте се. Чао!